Спрете. Веднага. Оставите всичко, което правите. Погледнете градината си. Виждате ли го? Този копър, който сте разпръснали навсякъде, като зелен пожар, между доматите, до морковите, дори до картофите. Мислите, че правите добро. Мислите, че помагате. Лъжат ви. Всички тези списания, всички тези съвети от съседа, те ви казват: садете копър навсякъде. Той гони вредителите. Това е мързеливо градинарство. И то убива реколтата ви. Истината е жестока. Копърът не е приятел на всички. Той е агресор. Тиранин в лехата. И днес ще ви покажа враговете, които той унищожава тихомълком, докато вие се радвате на аромата му. Първи в списъка на жертвите – морковът. Вижте това. Това не е болест. Това не е суша. Това е война. Копърът и морковът са от едно и също семейство – сеникоцветни. Те се борят за едни и същи хранителни вещества, но копърът е по-силен, по-бърз. Той изсмуква живота от почвата, преди морковът да има шанс. Освен това, копърът привлича морковената муха. Тя снася яйцата си в близост, а ларвите се впиват във вашите моркови. Резултатът – червиви, горчиви, негодни за ядене кореноплоди. Никога. Повтарям, никога не съдете копър до моркови. Дръжте ги в противоположните краища на градината. Това е първото правило. Втори враг – доматът. Да, знам какво ще кажете. Но младият копър пази доматите от листни въшки. Вярно е, но само докато е млад. Когато копърът порасне и цъфне, магията изчезва. Той се превръща в гигант, който спира растежа на доматите. Корените му отделят вещества, които са токсични за домата. Растежът спира. Плодовете не се развиват. Цъфтящият копър привлича и доматения рогат червей. Едно такова същество може да обезлисти цял доматен храст за една нощ. Вие сте поканили хищника на вечеря, а основното ястие е вашата реколта. Запомнете, копър до домати, само докато е малък. Щом тръгне да цъфти, изкоренете го без милост или го дръжте на поне метър разстояние. Има и други. Копърът вреди на лавандулата, на кимиона, на анасона, на картофите. Той потиска растежа им, бори се с тях за вода и слънце. Не бъдете наивни. И така, какво е решението? Да спрем ли да съдим копър? Не. Това би било глупаво. Копърът е ценен. За туршии, за готвене, за чай. Решението е в контрола. В реда. Това е старият метод. Методът на нашите дядовци. Те са знаели, че всяко растение има своето място. Нарича се зона на копъра. Изберете един ъгъл на градината си. Далеч от морковите, доматите и картофите. Едно малко слънчево място. И го обявете за територия на копъра. Там можете да го оставите да расте на воля. Да се самозасява. Той ще бъде щастлив. И няма да вреди на никого. А кои са неговите приятели? Кой обича компанията на копъра? Краставиците. Копърът ги пази от акари, зелето, броколите, карфиолът. Той гони зелевата пеперуда, салата, лук, аспержи. Те също се разбират добре с него. Поставете копъра до тях. Създайте съюзи, а не войни. Градинарството не е хаос. То е наука. Изисква наблюдение, изисква знание. Спрете да хвърляте семена на посоки. Започнете да мислите като стратег. Вашата земя ще ви се отблагодари. Вместо слаби, болнави растения ще имате това. Здрава, вкусна храна. Реколта, с която да се гордеете. И всичко това, защото сте поставили едно растение на правилното място. Не забравяйте тези уроци. Приложете ги. Ако искате още стари, изпитани истини за вашата градина, без лъжи и без компромиси, знаете какво да направите.